Колегата ми спомена, че ние не искаме да ви рекламираме и продаваме, обаче аз така при цялото ми старание няма как да се съгласа с него като човек, който отговаря за успешните продажби. За това и ще ви разкажа по-детайлно за услугата, която Мултирама предлага на бизнес клиентите си и какви са ползите от нея за вас. Защо Мултирама е надежният партньор? Едно от нещата, с които се гордеем, са огромната ни продуктова гама, налична в 10 обекта с сервизни бази в страната. Нашите клиенти имат възможността първи да се запознаят с последните новости в IT гамата, направени от лидерите в бранша. HP, IBM, Fujitsu, Siemens и много други. Ние се стремим винаги да сме на гребена. Ще ви дам тук един пример. Ние представихме за първ път в България Apple iPad 2 3 дни на 22 март, точно така, 3 дни преди европейската му премиера. Оперирайки на пазара вече 15 години, ние сме наясно, че за бизнес клиентите ни трябва и специализирано обслужване. За да отговорим на потребностите на вас, ние създадохме отдела за работа с бизнес клиенти. Какво предлага този отдел на компаниите? Поставихме се на мястото на нашите потенциални клиенти и си зададохме следните въпроси. Искаме ли винаги, когато ни потрябва стока или продукт, да ангажираме времето на човек от офиса, който да ходи да го купи? Ще сумеем ли да направим сами правилния избор на техника? Искаме ли да плащаме за транспорт, особено в случаите на продукти с голям обем и тегло? Кой ще извърши товаро-разтоварните дейности? Кой ще инсталира всичко това? При възникнал дефект, кой ще занесе стоката в сервис и така нататък? В крайна сметка установихме, че всичките ни проблеми се свеждат до време, нерви, средства и надежност. Чрез създаването на B2B отдела ние спестяваме точно тези проблеми на компаниите. Въпросът е как го правим. Всеки наш корпоративен партньор разполага с двама експерти от отдел B2B, които персонално отговарят за работата с него. Те се грижат за конкретните му необходимости, на разположение са да дадат съвет, да дадат сравнителни характеристики по конкретния проект, ако трябва да предложат алтернативно решение, така че в крайна сметка клиентът да получи това, което му трябва. Нито повече, нито по-малко. Само това, което му трябва и което ще работи при него. Всичко това е добре, но идва време за поръчка. В това отношение ние сме изключително, имаме различни методи на поръчка. Можете да поръчате по телефон, факс, имейл, директно на консултантите ви. Отново те работят за вас. Поръчали сте, стоката трябва да дойде в офиса. Това за нашите клиенти се извършва абсолютно безплатно и нещо повече. За голяма част от продуктите се доставя в рамките на работния ден. Тоест, ако поръчате днес, още днес нещата ще са при вас. Не само ще бъдат доставени, но и при необходимост ние ще инсталираме техниката, ще инсталираме програмите на нея, ще ги настроим, а ако трябва, ще обучим и вашите хора да работят с нея, така че вие да извлечете най-доброто от инвестицията ви. Идва време за плащане. Тук също сме разработили няколко схеми. Можете да платите по стандартните методи авансово, в брой при доставка и така нататък. Можете и да се възползвате от разсроченото плащане. Пак се притесних. Разсроченото плащане и лизинговите схеми, които предлагаме. От клиентите си получаваме отлични отзиви за този начин на работа. Тук е момента да се похвалиме. За миналата година ние реализирахме 98% ръст. 98% в условия на криза. Това ни кара така да смятаме, че пътят е този. Накратко. Какво предлагаме? Безплатна проверка, анализ и оценка на съществуващата в момента IT структура на вашата компания. Отложено плащане до 30 дни след покупка. Безплатно предоставяне на оборотна техника до отстраняване на
проблема. Видяхме в предните няколко презентации, че това е изключително ценно за вас. Безплатно транспортиране до сервис на Мултирама и връщане обратно в офиса ви, безплатно обучение за работа с закупената техника и специални ценови условия. Целият този пакет от продукти и услуги, които ние предлагаме, работи всъщност за вас, спестява вашите потенциални проблеми, спестява ви допълнителните грижи и ви оставя да се концентрирате в работата си. Казах, че ще съм кратък. Благодаря за вниманието.